Здравейте на всички ютубъри, това съм аз, Георги Хаджийски Джи, и днес играем GTA 5 офлайн. В миналия епизод видяхте зенторното ни. Ограбихме един магазин. Преди малко. Тук отново ще го видите. Гледахме телевизия малко. Да, докато мине времето. Да, и си взехме още една кола, която я зарязах и така. Сега може да ограбим още един магазин. И за това започваме да направим, за да може да определим маршрута. Ще качим в колата и ще тръгнем към избрания магазин. Може би не знаете как се ограбват такива магазини. Такива магазини за оръжие. Ако играете от много време, разбира се. Я доста бързичко. Сега се блъскал, това не е зенторното. Прави се бързо. Ай сега стига и до магазина. Извинете, намалявах си светлината, защото много ярко се вижда, не се разбира какво става. Или чакайте, ще се увелича отново. Ето ние почти пристигнали на мястото. Ами аз не виждам. Да, почти пристигнахме. Почти стигнахме до магазина. Се намира тук някъде и брат ми. И брат ми не може да стигне. Добре, спри тук. И здравейте, този път аз снимам, той играе. Сега ще ограбим този магазин. Запалвай. Така се ограбват тези магазини. Айде, деца, да лягаме. Взимаш пистолета. Идваш тук. Не, всъщност ще поясня до улицата. Ай, ще се съмър много късно. Мамо, махни се. Защо? Така! Няма да съм... Не ми викай. Махни се. Я не ми викай. Майк ти какво каза? Никакви таблети и игри. Казахте да се махнеш. Не бъл съба. Айде, лягай. Ох, Чакай, не спивай. Къде го грабим? Стреляй, тъп идиот! Ами умрахме, не успяхме да го ограбим. В следващия епизод ще го ограбим. И довиждане.